Казвам се Милица Мирчева, тренирам лека атлетика от 10-11 години вече. Започнах да се занимавам със спорт съвсем случайно. Исках да тренирам нещо. Беше година, в която общо взето нямах много ангажименти. Живеех на около 10 минутки от залата за лека атлетика и така реших да се запиша. Впоследствие, след около 4-5 години, направих първия си национален рекорд на 5 км за девойки и вече до ден днешен имам около 5 национални рекорда. За Олимпиада се подготвихме съвсем случайно, т.е. на мен дойде идеята да избягам един маратон и треньора ми ме пусна на Софийския маратон, като нямах никаква подготовка реално, просто една седмица през състезанието направих 28 км. И след като пробягах Софийския маратон, всъщност треньора ми реши, че имам шанс да покрия норматива за Олимпиадата. И след около 3 седмици отидахме в Подгорица, където всъщност покрих норматива за Олимпиадата. И така стана като на шега, тъй като аз бях доста млада на този етап да бягам маратон, но решихме, че ще бъде интересно предизвикателство. Обикновено всяка тренировка протича различно, тъй като ние не правим едно и също всеки ден. Но като цяло по-специфичните тренировки започват с подготовката всъщност на храненето, тъй като това е много важно за нашия спорт. Подготовката на напитки, на протеини, на въглехидрати след тренировка веднага, които се приемат. Започваме тренировката с загрявка, обикновено около 20 на минутки за мен. След това правим бегови упражнения, разтягане, ускорения. Може да бягаме в една тренировка дори 40 км. След това разпускаме и се разучаваме върху нещата като напитките и приема на протеини, въглехидрати. За да съм в добра форма, ми се налага определено да спазвам хранителен режим. Когато сме в обемен период, тренираме доста повече, като обем километри и тренировки. И съответно, калориите, които приемаме, са по-големи. Процент на въглехидрати е по-висок. И вече, когато наближаваме с сцената, аз лично предпочвам да намаля въглехидратите и да заложа малко повече на протеина, за да се изчистя, да имам... съм по-близко да усвоя състезателно тегло. Аз избрах пулс, защото бях свикнал на едни страхотни условия в Америка, гледам точка на фитнес оборудване. И търсих такъв аналог и в България, тъй като там в моят университет имах страхотен фитнес, който беше на няколко етажа, нещо, което не бях виждал в България. Размерите бяха огромни, имаше страшно голямо разнообразие от уреди, пътеки. И обикновено, когато влезе в един фитнес в България, доста често уредите са заети, като спортист нямаш много време. И когато видях, че има такъв аналог в България, аз реших, че задължително трябва да опитам, да пробвам. Отидах в пулс, много ми хареса и определено мисля, че всеки един човек, който не е посещавал фитнес, трябва да го посети, за да разбере за какво говорим.